Ей, момчета, това е много странен час. Чул съм се като Колумб в Менделевата таблица. И химичката ни разхожда в някакви групи и периоди. Полоний. Даже и номер си има, 84-ти. Май е кръстен на Полша. Оттам беше Левандовски. Да го видим дали е толкова добър с едно състезание по дуспи. Полша, добре. Ама къде е Полша пред Франция? И те също си имат елемента Франции. Номер 87. И той пък даже е и радиоактивен. Че и Айфеловата кула е оттам. Виж сега, твой Левандовски може да е добър, ама Мбапе е краля. А пък и какви французойки има в страната на любовта. Айде сега стигнахме и до рутенията с номер 44. То нямаше как най-голямата страна да си няма елемент, а именно Русия. И за руските зими е израснал и световният шампион без нито една загуба в UFC кариерата си, а именно Хабиб Нурмагомедов. А дали той ще има шанс срещу нашата кобра? Момчета, госпожата сега пък започна да говори за някакъв си Германия. Да, ти не знаеш ли за него? Той е с пореден номер 32. За него повече не знам, но пък мисля, че е кръстен на Германия. Знам също, че германски корени има човекът бил слаб ученик, но превърнал се в най-известния учен, а именно Алберт Айнщайн. Айде стига с тези държави. Калифорния е щат, но и тя си има химичен елемент с номер 98, наречен Калифорния. Знам, че спортът и науката са важни неща, но на мен приоритет са ми сделките и бизнес и затова искам да се запозная с идолът на цяла Калифорния Стив Джобс.